кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. От днес стартира подаването на декларации за доходите на физически лица по електронен път, по пощата и в офисите на приходната агенция. Това информират от Национална агенция на приходите. В началото на март 2023 година, след подаването на данните от работодатели и платци на доходи, ще бъде спусната и електронна услуга за достъп до предварително попълнена декларация за доходите, която се подава с ПИК или електронен подпис през портала за електронни услуги на НАП. В нея могат да бъдат вписани автоматично данни за получените през 2022 година доходи от трудови правоотношения, граждански договори и хонорари, доходи от наем за имоти, чието наематели са юридически лица и други. Срокът за ползване на 5% отстъпка за ранно онлайн деклариране и плащане е до 31 март. А крайният срок за обявяване на доходите и плащане на дължимия данък върху общата годишна данъчна основа тази година е 2 май. Лицата, извършващи дейности като търговци, еднолични търговци и земеделски стопани, избрали този ред на облагане, подават декларациите си от 1 март до 30 юни. Това е срокът, в който фирмите трябва да декларират корпоративен данък, данък върху разходите, данък върху приходите на бюджетните предприятия, както и данък върху дейността от опериране на кораби. Срокът за плащане на тези данъци е 30 юни. Допълнителна информация за данъчните и осигурителните изисквания може да се получи в сайта на приходната агенция, а също така и на посочените там телефонни номера. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.